Благодаря ви и на вас, приятели. Наричам ви така, защото смятам, че в годините сме изградили такива отношения помежду си, че ако не сме станали приятели, то поне можем да се гледаме в очите всички и да си кажем всеки кой какво мисли. Старал съм се винаги да направим така, че да има добър екип в Стара Загора, да работим за това да има отбор, който да е отбора на Стара Загора, а не отбора на ГЕРБ само. Защото ако го кръстим отбора на ГЕРБ, няма да е честно към всички онези граждани, които ни подкрепят, но по някаква причина не се идентифицират политически и не искат да участват в партии и в политика. Има много такива граждани. Затова винаги съм искал, смятал и съм работил за това да има отбор на Стара Загора, зад който да заставаме всички, зад който да работим и да правим града си по-добро място за живеене. Защото, ако се замисли човек, политиката какво е? Политиката не е разправи между партии, караници, противопоставяне. Политиката трябва да работи в полза на хората, да носи позитивизъм, да се върши много работа, в името на това да има конкретни резултати. Само конкретните резултати могат да оправдаят всички наши усилия в политиката и да оправдаят нашето присъствие тук. Затова благодаря за номинацията. Ще кажа няколко думи за това, защо приех тази номинация. Преди няколко месеца, ако съм имал колебания в себе си, те не са били, защото не сме свършили достатъчно работа или защото по някакъв начин сме се изложили пред хората. Но човек, когато влезе в политиката и изкара два мандата, е нормално да си зададе въпроса, трябва ли да се кандидатирам и трети път да се боря за доверието на вас и на всички хора в града. Когато направих през последните 4-5 месеца много различни срещи с много различни хора от града. С хора от ГЕРБ, с хора от други партии, с бизнеса, с пресъдружни организации, неправителствения сектор. Видях в тях една голяма енергия на хора, които искат да участват в един здрав и силен отбор, който да работи за града си. И именно тази тяхна енергия ме мотивира мен да бъда начело на битката, която предстои да поведем. Защо е важно за мен това? Защото тази вечер на събранието няма да говорим за проекти, за ремонти, за това, което предстои да се прави в общината. Това ще го направим, когато си представяме предизборната програма. Но тази вечер искам философски да поговорим за това, как виждаме своя град и с какво ние ще предложим нещо по-различно на хората. Затова искам да благодаря на организацията на ГЕРБ. За това, че ме подкрепя, за това, че миналата седмица, когато с господин Христов говорих и представих своите виждания за това как смятам, че трябва да се развива града ни, той заедно с ръководството на ГЕРБ ме подкрепиха. И се надявам, че тази вечер ще го направите и вие. При срещите ми с хората, с които разговарях, на мен ми стана ясно, че в Стара Загора има много качествени хора, които са постигнали в живота си не малко професионалисти. Една част от тях са при нас, една голяма част обаче не са. Затова аз реших да представя пред вас идеята ми за номинация на няколко човека, които са извън ГЕРБ, които не са членове на партията, но в живота си, с това, което са правили, са си заслужили доброто име. Затова искам да представя пред вас тази вечер
няколко човека, които считам, че ще бъдат позитив за листата на ГЕРБ, ако ние ги включим, изберем и съответно да работим с тях.